Благодарим Ти, Господи, за тази вечер, за този хубав ден, че можеш да дойдем тук. Да Ти благодарим, да се поклоним пред святото Ти име, да Те хвалим за всичката Твоя любов и милост, която показваш ежедневно към нас. Благодарим Ти, че отваряш очите ни, сърцето ни, за да я виждаме. И аз знае, Господи, че тези, които я виждат, и те Те обичат. И затова сме тук, за да общуваме с Теб, за да бъдем с Теб, както Ти си с нас. Благославям в името Ти тази вечер, събранието ни. Нека силата и славата Ти да бъдат тук между нас, да изпълваш сърцата ни, душите ни и да отваряш умовете ни чрез Словото, за да го разбираме. И така всичко да бъде за Твоя слава и за наша радост. Амин! Аминь.
стане в Тебе, дай амин. И ще хвалим Твоето име, защото Ти заслужаваш, Боже. Защото Ти заслужаваш, Боже. Нека го издигнем с цялото същество, защото нашия Бог е най-великия. И Той ни е обещал толкова много неща, които са дай амин в Него. О, дай амин и казвам да. Just
Сини мой, дъще мой, внимавай в словата ми, преклони ухо към беседите ми, да не се отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето ти, защото те са живот за тези, които ги намират, и здраве за цялата им снага. Повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Махни от себе си лъжливи уста и отдалечи от себе си коварен език. Очите ти нека гледат право напред и клепачите ти нека бъдат насочени право пред тебе. Обмисляй внимателно пътеката за нозете си и всичките ти пътища нека бъдат сигурни. Не се отбивай ни надясно, ни наляво, отклони ногата си от зло. Искам да ви обърна внимание на тези стихове. Сини мой, внимавай на словото ми. Преклони ухото към беседите ми, към словото, което се проповядва. Да не се отдалечава от очите ти, пази ги дълбоко сърцето си. Тоест, когато идваме и ние чуваме Божието Слово, очите означава записвайте си.
След това ги препрочитайте и си ги напомняйте. То не е просто да го чуете тази вечер, да си отидете и да чакате с нетърпение следващата проповед. Не. До следващата проповед това е храна. И казва, ако ти чуваш и ако ти четеш всеки ден това слово, тези беседи, те минават през тебе и ти разсъждаваш върху тях, вижте какъв е резултата. Защото те са живот за тези, които ги намират. И здраве за цялата им снага. Забелязвате ли, слушаш Божието Слово, приемаш го, задържаш го в сърцето си, повярваш го след размишление, докато го разбереш, докато го проумееш, повярваш го и Духът на Бога влиза вътре. А то е живот. Живот, който когато мине през дух, душа и тяло, носи здраве. Вижте един лесен начин за изцеление. Без напъване, слушане, разсъждаване, разбиране, приемане и Бог се извършва неговата част. Нека тази вечер да представим нашите нужди. И нека да се молим пред този Бог, който всеки ден ние ходим. Този Бог, с когото общуваме. Този Бог, когото обичаме и който ни обича. Ние знаем, че Той е тук тази вечер и едно от нещата, които иска да направи, вижте как го прави сам. Ето, Той ще мине. Ще мине между редиците. Ще погледне всяко едно сърце. Ако това сърце е отворено, бум, Той влиза вътре. Ще мине през теб. Ако сърцето ти е отворено, ще ти удари. Ще ти благослови. Е, сега можеш да си дремнеш малко. Сега няма да те буди. Ще ти остави. Почивай си. Ако ти си будна и отворена, бум, влиза вътре. Ако това сърце го приема с вяра, вярата го привлича като магнит и силата му влиза и извършва според вярата. Ако това сърце е в неверие, това е затворено сърце. Той просто минава, може и да те тупне по рамото, ти не го усещаш, но той го прави. И ти казва, хайде, до кога ще стоиш в неверие? Вижте, всеки един ще пригледа. Това означава Бог е тук. Той не е тук, за да те подмине. Той иска, има благословение за теб. Има благословение за теб. Има благословение за теб. Просто отвори душата си. Както го направи това отваряне? Един от начин, белега, че искаш, вярваш, че Той е тук и искаш да мине през сърцето ти, е да го направиш чисто. Вижте, че има наша част. Отваряш го и казваш, прости грехът на ежедневието ми. Аз казвам на ежедневието, защото вярвам, че всеки ден го правим, нали? Не става въпрос за натрупване, това да ти е за първи път през този месец да се молиш. Ние всеки ден го правим. И ако ти всеки ден го правиш, за деня само. Боже, прости ми, умий ми скъпата си кръв. Какво прави Той? Прави го. Умива сърцето ти, умива душата ти със скъпата си кръв. И когато умива, духът му влиза и прави онова, според което имаш нужда. Знаете ли, понякога не е необходимо дори и да му кажеш. Той ти обича, той е приятел. Аз питам, ако едно дете, ето е майката, тя е до него, тя веднага ще усети само като пипни и ще усети дали има температура или не. Ако изкашля, какво става? Веднага тя е близко и може да му помогне. Но ако те са разделени, ако той избягал сега вън, ей така, попотник и отива и край вън, тя ще се притеснява, но проблем, няма го. Грижата на майка, татко не могат да се покажат към него. Вижте, Бог иска да сте тук. Вие физически сте тук, но духом къде сте? Ели сте тук тази вечер? Ели сте тук сега в молитвата? Само към него. Не се обръщате наляво надясно.
Нека не те интересува този, който отляво, какво ще каже, ако ти извикаш като Вартимей: Исусе, сине Давидов, смили се за мен! Какво ще бъде, ако примерно има една безмълвна, но много дълбоко огорчена молитва към Бог, както Ана? Няма значение. Ана, първосвещеника, дори помисли, че е пияна. Тя не беше пияна. Тя казва: от преоскърбено сърце се изляха душата си пред Бога. И вижте, Бог чу тази молитва. Чу и молитвата на Вартимей. Иди на ви, извика. Така му беше сърцето. Имаше вик и той не го задържа. Имаше болка и тя изля. Въпросът е нито един от вас да не задържа товара вътре в себе си. Дайте го на Бог. Затова е тук. Възложете грижите си на Бог, а Той ще се погрижи за нас. Нека да се молим. Велики Боже, Ти ни приканваш да слушаме внимателно Твоето Слово. Да задържаме очите си всеки ден то да стои пред нас. Да го препрочитаме, да разсъждаваме върху него и да го съхраним на най-доброто място, сърцето. Това е духът, в който ти обитаваш. Защото когато виждаш какво е ценното в нас, сърцето ни, в душата ни, тогава духът ти, духът на Словото, оживотворява Словото ти. И то носи здраве. То носи живот. То носи отговор на всяка болка, на всяка нужда, която тази вечер носи Твоя народ пред Теб. Отче святи, благославям в името на Исус всяка вдигната ръка, всяка болка, всяка нужда тази вечер, сега на това място. Отче, в името на Исус, сила за освобождение, сила за изцеление, сила за преодоляване злото на деня, всеки според нуждата му. И така да прославиш името си и радостта на Твоя народ да бъде пълна. Благослави ми и онези, които са по домовите си безпомощно положение, тези, които са по работните места, тези, които са по болниците. Благослави ми ги, Татко, в името на Исус. Твоята царителна сила да мини през тях и да извърши според волята ти здраве и изцеление. Благодарим ти, че ще го сториш, за да може сега, когато продължим да те хвалим, да го направим с радост и мир в сърцето ни. Нека всичко да бъде за Твоя слава. Амин.
си. Ой, стигаме Тебе, Исусе, достоен си. Стигаме Тебе, Исусе, достоен си. Цената, която си плати на кръста, татко. Цялата тежест, която понеси за нашия грях. О, Боже, никога няма да я разберем. И Ти благодарим, Боже, с това, че Ти умря вместо нас. С това, че понеси нашата тежест, Боже. За това, че взе нашата вина, Боже. И за това, че благодарение на Тебе ние сме свободни, татко, от примката на греха, Боже. Затова, че имаме спасение, Боже, по благодат от Тебе, Боже. Издигаме Твоето име, защото То е достойно. И То е над всяко друго име, Боже. От никога. Сети си пред нашия Бог, да сминем пред Него и просто да го хванем. Да му кажем, че Той е нашия Бог. Боже, няма друг, няма друг Господар в живота ни, освен Тебе. Няма друг Господар, освен Тебе, Боже. Няма друг, Боже. Идвам да Ти хваля и да се покая. Ти си Бог, ти си достоен, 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 Бог, ти си
Твоето име, Боже. И Ти говоря, Боже, че сме спасени по благодат от Тебе, Татко. Говоря Ти, Боже, че Ти изработи нашето спасение и с вяра го получаваме, Татко. Слава на Твоето име, Боже. И Ти моля, Боже, ако има някой от нас, който не е уверен в спасението си, моля Ти, Ти да му дадеш тази увереност, Татко, че Ти прощаваш греховете. Че Ти ни прощаваш греховете, Боже. Боже, какво щяхме да правим, ако не беше умрял на кръста за нас. И тази вечер Ти издигаме, Боже, за Твоята жертва. Защото в нея е нашата надежда. Издигаме Твоето име. Издигаме Твоето име, Боже. Издигаме Твоето име. Моля Ти, дай ни увереност в спасението, Татко, което Ти изработи за нас. И Те моля, дявола, Татко, да няма власт, Татко небесен. Нито една лъжа, Боже, да няма сила в нашия живот. В Твоето име, Боже. Всяка една лъжа на дявола да падне в Твоето име, Татко небесен. Защото Ти ни освободи, Боже, от всяка връзка на дявола, Татко. Защото Ти ни освободи, Боже. Ти ни освободи, Татко, и Ти не умря на празно на кръста, но изработи нашето спасение, Боже. Ти ни освободи от всяка една примка, от всяко едно робство, което греха ни заробваше. И затова издигаме Твоето име тази вечер. Затова го издигаме, Боже, защото Той е достойно. И Той е над всяко друго име, Боже. Той е над всяко друго име. Той е над всяко друго име. Слава на Тебе, Боже. Слава на Тебе. Слава на Тебе, Боже. И заедно с ангелите в небесата ще кажем: свят си, Боже, свят си, Боже, свят, свят, свят си, Господи, Боже, защото няма друг като Теб, няма друг като Теб. Ти си над всеки, Татко небесен, Ти си над всеки, Ти си над всеки. О, слава на Тебе, Боже, о, слава на Тебе. И приятели, ако се съмняваш в спасението си, просто издигни гласа си към Него тая вечер. И вярвай, че Той го изработил. Той го изработил вече. Той го изработил. О, ми свика. Свика името на Исус и се спаси. Приятели, нека издигнем гласа си, без да се срамуваме от хората около нас и просто кажем: извикай името на Исус и се спаси. О, извикай името. Извикай името на Исус и се спаси. Se spasi. Спаси.
Тази вечер ще продължим тази истина за изцелението. Няма да стане с една проповед. Просто ще бъде една поредица, може би, от примери. Защото вярата се изгражда постепенно. Това е като една къща и не става за един ден. Обаче през този период от време, докато се изгради тази вяра за изцеление, ако възникнат проблеми и нужди, аз вярвам, че Господ ще се намеси и без да изграде на вярата, а като помощно средство ще даде чудо. Когато четем Йоанна 2 глава, първото знамение, което Исус извърши, беше в Кана Галилейска. Когато обърна водата във вино, това не беше случайно. Там той направи едно чудо. И накрая, когато завършва главата, предпоследните стихове, казва,
И това знамение Исус извърши, като яви славата си на своите ученици и те повярваха в Него. Забелязвате ли, и учениците, когато ги повика Бог, имаха нужда от чудо, знамение, за да могат да продължат да повярват, че Той е Месията. А вярата през този процес, който тече, която се изгражда, тя не е за еднократна или за два пъти употреба. Тя е за целият ни живот тук. А когато Бог извършва чудо еднъж, дваж, без ти да си упражнил вяра, то е за да ти помогне да повярваш, да паднат съмненията, да паднат колебанията и да можеш да продължиш напред. Затова направи чудото в Кана Галилейска пред учениците. То не беше от вярата на учениците. Не. А го направи, за да повярват. Но когато слушаш Божието Слово, то трябва да изгради тази вяра. И идва този момент, когато праведният човек ще живее само от вярата си. Имаш вяра, имаш чудо. Имаш вяра, става знамение. Нямаш вяра, не става. Това трябва да ни е ясно. За да не се плъскаме. Да, може да имаш едно чудо в живота си, втора намеса от Бога в живота си, и много внимавайте отстрани да разпознавате духовното състояние на хората, за да не ги заблуждаваме. И каква силна вяра упражни, и Бог ти отговори. Каква вяра, аз не съм чул словото още. Това е чудо, за да може да предизвика вяра в теб, да паднат съмненията, да знаеш, че Бог го има, да знаеш, че Бог е силен и да тръгнеш да го търсиш истински. Тази вечер искам да погледнем върху първия случай, който е записан в Евангелието на Матея. В четвъртата глава, когато завършва главата, се казва, че Исус извърши много, много изцеление, освобождение и казва къде го е направил. Тук амблок се говори за всичките изцеления, знамения, чудеса, къде ги извършвал и в какъв период, продължение на 3 години и половина, докато траеше неговото служение. Но първият случай, от който можем да вземем, за да градим вяра, започва, става въпрос специално за Матея. 8 глава. Четем от 1 до 4 стих. А когато слезе от хълма, последваха го големи множества. И ето един прокашен дойде при него, му се кланеше и каза: Господи, ако искаш, можеш да ми очистиш. Тогава Исус простря ръката, опря се до него и каза: Искам, бъди очистен. И на часа му се очисти прокасата. И Исус му каза: Гледай да не кажеш това на никого, но за свидетелство на тях, иди се покажи на свещеника и принеси си дара, който Мойсей е заповядал. Това е първото изцеление, което е записано в Матея. Аз преди обаче да почнем да разсъждавам и върху него, искам да уточня някои неща. Първо, имайте изпредвид, че когато Исус повика учениците и след това ги изпращаше, те не отидаха в Гърция, Италия, Испания. Казва, само сред своите, дори в Самарянския град да ни влизат. А Юдея, Галилея, това бяха хора, които знаеха още от детство за Бог. Всяка събота те ходиха в синагогата и слушаха Божието Слово. Уточнявам го това, за да не се очудват и после на размишленията, които ще имаме. Примерно този прокажен дойде при него. Как? Откъде знаеш? Това е защото това бяха хора, които
имаха богопознание още от детството си. Сега друг е въпросът дали имаха цялата светлина на Словото. Защото ще прочетем друг случай. Исус казва, съблуждавате се, понеже не знаете писанието, нито пък Божията сила. Това не означава, че не е проповядвано Божието Слово, че Божията сила не се е проявявала и не е искала, ами просто неверието. Слушаш Словото, но не го вярваш. И Божията сила минава покрай тебе, но ти нямаш очи да я видиш. И втория момент е, защо толкова лесно става с тези хора? Ето защо миналата сряда говорихме за полагане на основа, за изграждане на вяра и за изцеление и за всяко друго нещо. Аз искам само да ви припомня две места от 7 глава. От 24 стих казва така Словото. Всеки, който чуе тия мои думи, ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който построи къщата си на канара. Дойдоха бурите, дойдоха реките, ветровете, устремиха се върху тая къща, но тя ни падна, защото беше основана на канара. Забележете, който чуе тия мои думи и ги изпълнява. Това означава после, колкото и бури да дойдат, каквито и бури да дойдат, не става въпрос за един ураган, който в момента мина през САЩ и помети много народ. Да не говорим за жилища и заведения и какво ли не, до основи, всичко разрушено. Колко милиарди, там се цитира една сума, те ти първа ще изчисляват всичките щети. Огромна сума, а има и жертви. Бог гарантира, че когато вярата ни е основана на Божието Слово, на това, което чуваме, основата на Христовото учение от 1 до 7 глава, защото това е завършика на Неговата проповед на планината, Той не е казал други думи. Става въпрос това, което четем като записано. И който ги чуе тези думи и постави вярата си върху тях, тя ще издържи на всякакво изпитание, на всякаква трудност и каквото и да дойде в живота ти. Ако не е така в живота ни, тогава има и помощно средство. Това е 7 стих. На Евангелието на Матея 7 глава. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. За да няма колебания това, което ще кажа пак, вие можете ги употребите за всяко нещо, за всяка нужда, но аз вярвам, че главното цел и предназначението на тези стихове, записани тук, са, вижте кои. В Лука 11 глава, мисля, че 9 стих беше. Да, 9 стих казва. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Същия както 7 глава, 7 стих от Матея. Обаче чуйте обяснението. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. И кой он си баща между вас, който ако му поиска синът му хляб, ще му даде камък. Или ако му поиска риба на место риба, ще му даде змия. Или ако поиска яйце, ще му даде скорпион. И тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече небесния Отец ще даде Святия Дух на уния, които Святия Дух на онези, които искат от Него. Забелязвате ли какво е най-важното, което трябва да се иска? Защо?
Когато чуваме учението от 1 до 7 глава, ние разсъщаваме, разбираме го и първото нещо, което правим, е да опитаме да го приложим в живота си. Нашата констатация, моята констатация на работниците, а вярвам, че на мнозина от вас, е, че това е неизпълняемо слово. Няма човешко знание, човешка мъдрост, човешка сила, която може да направи словото плът. Тогава, как ще стане? Ето какво, защо трябва да се иска Святия Дух. Това е автора. Това е този, казва, святите човеци, движени от Святия Дух, записаха писанията. Святите човеци, движени от Святия Дух, записаха писанията. Петровото послание. Мисля, че първото или второто беше. И когато започваме да четем, казва, който чуе тия мои думи, ги изпълни, ще се оприличи на разумен човек. Вижте 14-ти псалом как се почва. Речи безумния сърцето си. Няма Бог. Поквариха се и сториха развалени дела. Тогава Бог надникна от небесата, втория стих чета, за да види има ли някой разумен. И в какво се състои разумността? Някой, който търси Бога. Някой, който да чуе Божието слово първо. След това да иска да го разбере. И тогава да започне да го търси изпълнението. След като констатираш, че сам не може, тогава вече ние искаме, търсим, хлопаме. Искаме Святия Дух. Това е духът на Словото. Когато Божия Дух влезе вътре в твоя дух, твоята душа, той е автора, той ти дава точното знание, точната мисъл за онова, което е искал да каже. И търсенето. Търсим изпълнение. Търсим Исус, търсим Бог да бъде реален в живота ни. И това ще стане, когато това слово стане плът. Хлопането. Това е настойчивост, упоритост, постоянство. Без отказ. Да не се отказваш. Мили души, повтарям тази мисъл. Искаме Божия Дух. Не заради емоция. Не заради някаква сила, за да вършим знамения и чудеса. Искаме Божия Дух. Това слово, което чувам, разбирам, да стане живот в мен. Да стане живот в тебе. Което е гаранция, че всичко останало ще се прибави. Каквато и буря да дойде, каквото изпитание да дойде, ще го прегазиш. Ще успееш. Ако, когато идват изпитания, ние не успяваме, много често ние се чудим откъде да започнем и какво да търсим. Ето го словото. Първа до трета глава те довежда до вратата. Вратата на тясния път. Ти чуваш, че Исус е Спасител. Ти чуваш, че целта на спасението от греховете е да се възстанови общението между човека и Бога. Втората глава е активно търсеща личност. Бог иска да го потърсиш. А успеха от търсенето зависи от мотива ти. Ако мотива е чист среди самия Бог, за да се поклониш на Бог, да го приемиш като Спасител и Господ на живота си, той се открива. Той ще изпрати пътеводна звезда. Това е духът на Словото, който ще отваря умът, ще дава светлина и ти ще стигнеш до яслата, до Исус. Първото нещо, което трябва да направиш в търсенето, покаяние, разчистване, пътят, сърцето за Господ. За да дойде Бог в твоя дух, в твоята душа, сърцето трябва да бъде чисто.
святи душе. Вижте, свят, свят, свят е Господ Бог. Не може да влезе в едно нечисто сърце. Тогава какво да правим? Покаяние. Покаяние. Ще изпраща Словото. Твоята съвест ще бъде изобличена. Ей, Богу, не се сърдете на мен. Ако Словото казва, не съди, аз ли го казвам? Аз съм слуга, проводник, който само казвам Словото. Не съди! А ако твоята съвест е изобличена, това не е нещо лошо. Това е възможност. Възможност и отговор на твоя купнеш, на твоята жажда да намериш Бог. Бог ти показва онова, което му пречи, за да влезе в живота ти. А ти, когато ти изобличи, хвърли, това е мръсотия. Моето сърце не е кошче за буклук. Моето сърце е създадено да бъде храм на живия свят Бог. Затова никаква мръсотия не съдържи вътре. Всяко нещо, което Словото изобличава, ни те изпори с никого, нито със собствената си съвест. Просто го изповядай. Искай кръвта му да ти умие и очисти. Там, където мини кръвта, сърцето е чисто. Чисто е, както е чисто сърцето на Божия Син. И той ти облича с неговата правда. И тогава ти не си простен грешник. Ти си и простен праведник. Праведният човек е писано в Словото. Седем пъти ще падне и пак ще стане. Не се казва, че праведният човек е непогрешим. Но аз приключих с грешника. Там на кръста го приковах. Тази личност не съществува. Тя е погребана. Собствеността на дявола е грешната стара природа. Аз се сбогувах с нея при водното кръщение. И излизайки оттам, аз съм ново създание. В Христа Исуса. Праведен човек. Не моята човешка правда. Христовата правда. Бялата дреха на оправданието, с която той ми облича. От тук нататък, когато паднеш, ставай. Ти си праведник. Искай да бъдеш умит и очистен, където е изцапана дрехата, и продължавай напред. Това е основата. Трябва да се направи това. Всеки трябва да извърви този път до вратата. Четвъртата глава – отваряне на тази врата. Петата глава е тръгване в този път и промяната. И седмата глава завършика. Който чуй тия мои думи? Който чуй тия мои думи? Всички ги чуваме тази вечер. Никога не казвай, не мога. Да, сам не можеш. Но с Бога можеш. С Бога аз всичко мога. Можеш ли да го кажеш? Защото Бог е промислил всичко. Затова даде живота си, затова изпрати духът си, за да можем чрез него, чрез духа получаваш знание съвършено, божествено, мъдрост, уместно приложено знание и сила, за да живееш това слово. Сега да отидем на примера. Матей 8 глава. Когато слезе от хълма, последваха го големи множества. И ето един прокашен дойде при него. Чуйте, мили души, първото нещо, което трябва да направи един човек, който има проблем. Първото нещо е да дойдеш при него. Исус слезе и прокашеният трябваше да слезе.
прокашеният трябваше да намери Исус. Трябваше да преодолее всички препятствия, които стояха пред него, и да дойде при Исус. Вижте сега, ако внимателно, ако сте разсъщавали през тази седмица за основата, колко лесно е да дойдеш при него. Отново ще повторя тези думи. Който чуе тия мои думи, ги изпълни. Ще се оприличи на разумен човек, който е стъпил, построил къщата си, вярата си на канара. Коя е тази канара? Това е Христос. Къщата, вярата ми и Бог стават едно, сплутено. Моята вяра е изградена върху Христос. Когато тези думи ти ги живееш, много лесно се отива при него. Ти просто знаеш, че си едно с него. Той обитава в теб, той живее в теб. И идването е бързо. Ако твоята съвест нещо те смущава, виж какво е то. Но трябва да стъпиш на канарата. Трябва да дойдеш при него. Това е необходимо условие. Когато казва ти на някой човек, ела в църквата, пастора ще те помаже и Бог ще те изцели, много хора, когато идват и ние се молим, пасторите на тях, знаете ли, те очакват от мен. И аз усещам, че тези хора не идват при Бог, идват при мен. Да, Бог ще го направи чрез мен, аз ще положа ръка, след това ще го помажа, но този човек трябва да знае, че аз съм проводника и че той трябва да идва с тази вяра, с това разбиране, че идва при Бог. И аз съм негов проводник, нищо повече. Изцелението не идва от мен. Изцелението ще мине през мен, от Божия дух, и ще мине през този, който вярва това. Затова вижте колко е важно. Ако дойде, не стане изцелението, знаете ли какво казвам? Пастър е слаб, той няма сила, нали? Няма помазание. Ех, всяко е тук, примерно, еди кой си Бенихим, еди кой си Бонки, о, какво ще стане? Знаете ли, нищо няма да стане. Повярвайте, нищо. Там, където има условия и вяра, Божия дух е там и облича тези хора и ги праща там. Исус, когато беше в Галилея, чудо след чудо го следваше. Но когато отиде в Назарет, какво стана? Вижте, Исус, пълен със Святия Дух, отиде в Назарет, не само, че не можа да стори нищо, ами щяха да го хвърлят през скалата. Това е неверието. Можем ли да кажем, че Исус нямаше сила? Нямаше дарбата да изцелява, дарбата да върши чудеса? Изобилно. Но там, където има неверие, те не работят. И църквата трябва да проумее тези простички истини. Там, където позволяваме на Словото да влезе и да изгради вяра, т.е. да го приемеш като истина, че това, което Бог казва, е истина. И започваш веднага не само да го трупаш като знание, а да постъпваш според него, ще живееш. Духът на Бога ще влезе вътре. Духът на Бога идва, за да направи Словото живот. И за това ще живееш. Вижте първото нещо, което направи прокажени. Дойде при него. Първото нещо, всяка душа, която идва при Бог, трябва първо да дойде при него със сърцето си. Трябва да знаете, че идвате тук не човек да ви изцелява, да очаквате Бог да го направи. Когато ти вярваш и знаеш, че това е необходима стъпка, ти ще се подготвиш за тази среща. Ще направиш всичко, което е необходимо. Почистване на сърцето, ако щете и външно ще се отрази, защото знаеш, че отиваш на среща със своя Господ. Второто нещо, което направи прокашени. Той дойде при него и му се поклони.
Кой пред кого се покланя? По-ниския на по-високия, нали така? Когато прокаженият се поклони, това беше неговия знак на смирение и издигане. Той призна, че Исус стои повече от него. Той ни каза, това е самозванец или нещо от този род. Вижте, поклонение, молба, както после стотника направи, римският стотник, но това, ако ще Бог, друга служба. Но сега за поклонението. Това беше неговия начин да се смири пред него и да го издигне. Когато идваш пред Бога, ти можеш да вярваш, че Бог е тук, но да дойдеш така наперено. Вие знаете ли кой съм аз? И сега ще видите какво ще стане. Не, не. Пред Бога винаги, винаги си идва със смирен дух. Трябва да се смириш пред Него. Трябва да се поклониш пред Него. Ама хората ще те видят. Какво значение има? Е ли Той заслужава да му се поклониш? Е ли Той стои повече в сърцето ти от всичко друго и всеки друг? Ако това е така, ти няма да се поколебаеш да се смириш пред Него. Нищо, че другите ще го видят. Някой мисля, че това е унижение. Да паднеш на колени пред Бог. Някой падат по лица пред Бог. Някой се движат. Няма значение. Важното е сърцето ти да се смири пред Бог. Чуйте, първо, идваш пред Бог. Трябва да се срещнеш с Него. Второ, смири си пред Него. Ако има нещо неочистено, неуредено, управи го, не идва и несериозно пред Бог. Губиш си времето, а може да има и обратна реакция. Третото нещо, което направи този човек, чуйте, Господи, ей Бого, Господ, наречи го Господ. Знаете ли, че това не е маловажно? Нататък ще четем книжници. Ние прочетохме даже в неделя, спомните ли си, от три места, от трите Евангелия, когато книжници, законници го питаха, отиваха при него, как се обръщаха към него. Никой не го нарече от тях Господ, учителю, учителю, т.е. да, признават, може би беше по-добър учител от тях. Затова те го наричаха учителю, но не Господ. Те не го припознаха като Господ. Те не го издигнаха като Господ. Като учител, т.е. това е един обикновен човек. Добър учител, много добър, може би по-добър от тях, но учител, човек. Да, Бог беше в плът, той живя като човек, но пълен със Святия Дух. И Святия Дух непрекъснато изявяваше, че Той е Месията, че Той е Господ. Да, в момента славата я остави. Но това беше нещо временно, докато беше тук. 3 години и половина беше Негото земно служение. След това Той премина оттатък и си взе славата. Слава като на Бог, като на Господ. И затова казва Словото, ако повярваш в сърцето си и изповядаш с устата си, че Исус е Господ. Имате ли това виждане, мили брати и сестри? Когато идвате при Исус Христос, кой е Той за теб? Имате ли това виждане и разбиране, че Той е Господ, Господарят на всичко? Това означава, че няма друга власт над Него. И когато Той каже дума, това става. Друго не може да стане. И точно това направи прокажени. Но искам да ви обърна внимание. Първата стъпка. Вижте, това са необходими важни неща за изцелението. Трябва душата да се срещне, т.е. проблема.
трябва да бъде да се срещне с Христос. Понякога този проблем биваше занасен от друг, както следващия случай е стотника се помоли със слугата си. Бащата се помоли, отиди при Исус и го помоли за дъщеря му. И други и други случаи. Тоест някой друг ходатайстваше, но трябваше проблема да бъде занесен при Исус. Понякога Христос отиваше при проблема. Третия случай, пак 8 глава е записано, когато Исус отиде в дома на тъщата, а тя беше болна от треска. И той я изцели. Вижте, той отиде там. И още един случай в Йоанна 5 глава, този 38 годишният човек, който беше парализиран в капалната Витезда. Исус отиде там, защото той не можеше. Забелязвате ли, проблема, нуждата, трябва да бъде занесена, доведена, да се срещне с Христа. Второто нещо необходимо, дали някой ще отиде да занесе проблема, или самия човек, който има проблем, ще дойде при Исус, трябва да се смири пред Бог, пред този Исус, пред когото отиваш. И трето, да го виждаш като Господ. Иначе си губим времето. Той е Господ. Ние занасяме нуждата, проблема и се срещаме с Господа на силите. Прокажи ни какво направи още. Той каза: Господи, ако искаш, можеш да ми очистиш. Тук виждаме едно съмнение и една вяра. Вярата беше в това. Аз знам, че ти можеш. Ако искаш, можеш. Да, вижте какво означава. Ако ти отиваш при Господ и казваш, че това е Господ, как така ти няма да повярваш, че Той може? Това е проблем. Ама рак. Ама проказа. Ама еди какво си било. Това е Господ. Христос казва, когато случи с Лазар: Аз съм, вижте какво е Господ, аз съм живота и възкресението. Няма нещо, няма проблем, няма нужда, колкото и голями да са, колкото и много да са. Той Господ. Няма нищо невъзможно, няма нищо мъчно за Него. И прокажи не го вярваше това. Аз знам, че ти можеш. Но има един проблем. Не знам дали искаш. Откъде дойдеха тези колебания? Относно дали Бог иска. Проказа. Всеки, който биваше проказан, го считаха за нечист. Особено за тази проказа, която не е изцелимата. Тя е силно заразна. Отделяха ги от обществото. Вижте как е при нас. Ако някой се е разболел от рак, знаем, по-човешки няма спасение. Обаче този човек не е отделен от близките си. Винаги има някой, поне един човек, който ще го обгрижи. Ще се погрижи за него. За прокажените не. Те биваха отделени. Даже когато вървяха и трябваше да отидат да си купят нещо или да вземат нещо, те трябваше да вървят или специални носи, или пък да викат: Ничис, Ничис! За да се предпазят хората. Знаете ли какво са ги правили някои? Някои са хвърлили камъни върху тях. Хулили са ги, подигравали са ги, презирали са ги. На болката болка. Това, че неизцелимо, неизцелимо, но и отхвърлен от най-близките си, разделен от най-близките си. Това беше болка, когато той отиде при Исус. Знаеше, че е нечист. Знаеше, че проказата ни идва и така. И затова имаше колебание. Търсеше волята на този Господ. Искаше да я разбере. И вижте какво направи Исус.
допря ръка до него. Как така ще допреш ръка до един човек прокажен, от който не трябва да го правиш? Но Исус протегна ръка, докосна го и каза: искам! Искам, бъди очистен. Аз питам. Защо е записан този случай тук, мили души? Защо така силно звучат, поне в моето сърце, аз знам, че и в много други, тази дума, този отговор. Искам! Това не е ли отговор на Божието сърце към нас тази вечер? Ако ти имаш проблем, ти знаеш, че Бог може. Обаче поради някакси не тая твърдост в стоенето ти пред Него, поради незнание, неразбиране, ти си колеблив и не знаеш дали иска. Той ти казва тази вечер: искам! Знаете ли колко е важно това за моята и твоята вяра? Когато заставаш пред Бог, имаш болка, имаш огън в тялото и го питаш: знам, че можеш, но искаш ли? И чакате, чакате да ви отговори. Ето го отговора. Искам! 2000 години този вик стои тук и той се проповядва непрекъснато. Това е изявена Божия воля. Бог иска да ти изцели. Какво означава да искаш нещо, да направиш? Когато искаш да направиш нещо добро, ти ще намериш хиляди поводи и начини да го направиш. Когато Бог казва, че иска, това означава, че ще използва всяка и най-малка възможност, която човек ще му даде, за да го направи. А онази възможност, която той очаква, искрица вяра. Да види вяра. И тя го привлича като магнит. Дори се чува трясък. Искам! Бъди очистен! Искам! Бъди здрав! Вижте резултата от срещата с Бог. Вижте колко е важно, когато имаме проблем, да знаем как да дойдем при Него, да разпознаваме дали сме при Него и да чуваме гласа на Словото. Сега вярвате ли го това Слово? Или ще кажете: брат Данчо го каза, ама, нали? Мили души, това са думи на Исус. Аз питам, как този пример ще изгради вяра в теб и мен? Това е част от материал, който изгражда вяра. Не е достатъчно. Вие ще видите нататък следващите примери, когато разглеждаме, че има още градивен материал. Не е достатъчно само да знаеш, че той може и че той иска. А тези стъпки, които първите трябва да дойде, те са почти общи за всички примери. Но има по една тухличка всеки пример, която се вгражда и вярата расте. Във всеки следващ пример, който ще разглеждаме. Но пак казвам, това не е слово за еднократна употреба. Това е слово, което изгражда вяра за целият ми живот. Вяра, която работи, ще работи през целият ми живот. И затова отново ще ви върна към основата. Виждате ли колко е важно? Добро разбиране от 1 до 7 глава на Матея, за да стъпи вярата ти там. И тогава ще видите колко е лесно, колко ясно ще разбираш дали си при Него или не.
ще знаеш какво означава да се смириш, дали си в позиция на смирение или не. Или ти имаш друго мнение, освен Словото. Дали имаш колебания в себе си, дали той, да, той може, но не знам дали иска. Отговор му е, искам, обаче ти казваш, абе не знам, то пише тук, ама не знам, това беше прокажение. На мястото на прокажение постави себе си. Да, аз нямам проказа, но сигурно имам друг проблем. И вместо прокажение ще сложа себе си. И ще кажа, Господи, ето това е проблема ми. С Твоето Слово казва, че искаш. Благодаря Ти. Сега го вярвам. И вече не бъди не вярваш, а вярваш. Нали не е сложно това? Нали не е трудно? Ще ги давам по порция, лъжичка по лъжичка. Това е начин. Но сега то другата сряда, ако ще Господ да сме живи и здрави, до следващия случай, как прочетохме притча 4 глава, очите задържайте. Разсъждавайте върху този пример. Продължете. Има още неща, които могат да си кажат. Но мисля, че това е достатъчно. Да запомниш. Да си стъпил на основата, което гаранция, че ти си с Бог. И ако си излезал от тази основа, върни се. Съвестта ти ще ти помогне. Слушайки Божието Слово, тя ще ти изобличи чрез Святия Дух, ако желанието ти е искрено. Изповядвай, напускай и давай напред. Смирявай се пред Него. И изповядвай вяра, вече която си получил. Аз ти благодаря, че ти можеш, но аз ти благодаря, че ти искаш. Ето сърцето ми е отворено. Ето душата ми е отворена. Ето тялото ми е в очакване на Твоята намеса в живота ми. Благодаря Ти, Господи, че ще го сториш. Амин. Нека да се изправим и да се вършим. Велики Боже, иди прокажен. Иди човек, отхвърлен от обществото, дойде при теб, поклони ти се, наречи те Господ и вярваше, че ти можеш, но ти видя и съмненията и колебанията и побърза да го укрепиш. Искам, беше думата на неговото колебание. Тази вечер ти казваш на нас, искаш, искаш да ни помогнеш, искаш да сториш добро в живота ни, искаш да бъдеш нашата канара, която може да издържи на всяка буря, на всеки вятър, на всеки дъжд, всяко наводнение в живота ни и да останем невредими. Господи, благославям с тези думи църквата. В името на Исус. Тази малка истина да се вгради в сърцето ни, душата ни, да не я забравяме. И при следващи случаи, когато идваме при теб, да го упражним това слово. Да го практикуваме това слово. Така както го направи прокажение. С отговора, който ти даде на него. Благославям, за да бъдем благословени и благодаря ти, че ще ни благословиш. Амин! Сега има няколко съобщения, важни. На трети в събота ще бъде младежкото, като 18 часа ще започне. Гостговорител ще бъде пастор Рут Шмирър. Тя ще ни гостува и в неделя от 10 часа
и ще ни сподели Словото, което Бог ѝ е подарил. А от следващите дати младежките ще бъдат пак в неделя от 6 часа. Брат Трайчо ще ги води. Пастор Трайчо. А в, на 4-ти, тази е първата неделя на месеца, ще имаме и Господна вечеря. Ето ви един начин да дойдете при Него. Направете го. Цялото сърце, цялото си душа. Подгответе душата си за среща с Бог. Вижте, едно сериозно отношение към Господната вечеря е дело на вяра, че ти искаш да се срещнеш с Него и тя ще бъде срещат. И тази среща използвайте, ето това е Слово. Използвайте минаването на Бог и за изцеление, и за каквото имате нужда. Заедно с присъствието Му. Друго, църквата търси да назначи хигиенист на 4 часа, домакин на 4 или 8 часа, паражия за зимния сезон, за информация в офиса на църквата. Семейно парти на 18 ноември. Това е след 3 недели. Възрастни 2 лева. Деца на 7 години 1 левче е офертата. Деца до 7 години безплатно. Таксата се заплаща е там при книжарницата. Сега, като казвам и семейно парти, има и предвид да имаме общение. Вижте сега, ние сме се събрали и всички погледи са насочени към мен. Някой дори, ако ги попитам, кой беше до теб, ей, не обърнах внимание. Обаче на семейното парти, това е целта на това парти е да се общува. Да се запознаеш. Ей, брат, сестра, аз не знам как го правите тук, но никой да не сяда с групичката си. Те, които сте всеки ден. Може би, ако аз присъствам, ако ще Господ и ако ме покани, впрочем, да, поканен съм, и ако присъствам, това ще бъде моето условие. Всеки да седне при най-непознатия. И да общуваме и така да се опознаваме. Едно общение, една вечер, 2-3 часа, ето вие се познавате. Няма проблем. Обаче аз се обърна сега там отясно. Ами виждал съм ги тук на църква, ма кои са, що са, не знам. Разбирате ли, така да имаме общение и утре твой кръг от приятели да се разшири. Не познати, а приятели. Това е целта на партито. Още служение, молитвени нужди. Сега, там където имате проблем, имате нужда, можете да ми потърсите. За съвет, за молитва. Трябва да знаете, че когато ми се обаждате по телефона и затварям, аз правя нещо, което винаги правя. Затварям телефона, викам моите съпруги, започваме да се молим за тази нужда, която е предложена. Не дей мислете, че само ми го казвате. Пред Господа ви казвам какво правя. Така че можете да го ползвате. Аз съм на разположение. Когато имате нужда, просто се обаждате и аз ще се моля. Даже, ако държите, можем по телефона да го направим. Дама, моята съпруга ще отсъсва, пък друга е двама да се помолят. Повярвайте, по-добре. Затова затварям телефона, там където сте вие се молете, аз и моята съпруга в името на Исус, в съгласие, ходатай съм и за отговор на нужда. Знае, Бог е отговарял и имаме отговори много на такива молитви. Записване на проповеди да помагат при брат Стоян Джоглев. Е там. Разпоредители при брат Видю Колев. Това е съпроклин.